събота сутрин. Здравейте, приятели на събота сутрин! Добро утро ви казва екипът ни днес. Редакторът Ирен Филева, музикалният редактор Марги Заберска, звукорежисьорите Вилина Свади и Живко Марев и аз, Валери Леков. Днес гостуваме в кюстендилското село Скриняно, а наши домакини са Йордан и Веселина Стойневи. Тях ги свързва музиката. Запознават се преди няколко десетилетия в музикалното училище в Котел и от тогава не се разделят. Превръщат хобито си в работа и заедно започват в ансамбъл за народни песни и танци, той като танцор, тя като музикант. След промените в страната и закриване на ансамбъла, откриват свой зоомагазин, а по-късно опитват и работа в чужбина. Накрая решават сами да произвеждат необходимата им храна и да задоволяват нуждите си. Йордан продължава да танцува в самодейни състави и да твори различни неща. Заповядай. Меди, айде прибирай се. Айде, Мета. Никой не се събува у нас. Добре. Да. Никой не се събува. Не може да те доближи човек да света. Айде. Виж какви пиленца, мамо, виж? Само не ги... За Иванов ден се излюпиха пиленцата и ние ги внесохме вътре. Не, Иванчевци, Иванки. Да, всички Иванчевци. Тук сме в село Скриняно, Кюстендилско. Ние сме тук приоданци. Даже когато дойдохме преди години, 95-та година, селото нямаше вода. И тук бехме като камили. И отивам да търся кмета. Искам, кмета, няма вода, бе, какво да правим? И един от староседелците тук от селото вика: ти си, вика, приоданец, не ти трябва вода. Да си гледал, като си дошъл тук. И викам, кой е това приоданец? Дошляк. Този, който е дошъл, не е местен. И аз там даже им казах: аз съм по-местен от вас, бе. Те всичките живеят в града, но идват си в селото. И не ги интересува какво се случва в селото. Даже не им пука на хората. И казвам, аз съм по-скърнянченен от вас, защото само тук си спа, на друго място не хода. Това ми е единственото жилище. И така. Споменахте, че сте дошли тук. От къде? Как се случило това? Ние, като се оженихме с Весето, дойдох в ансамбъла да работя, държавния ансамбъл Струма в Кюстендил, и си купихме апартамент в града, до ансамбъла точно. Обаче апартамента е отмъщението на комунизма. Един върху друг, като термити. И изкарахме 15 години в апартамента и решихме да ставаме селени, да дишаме чист въздух, а не дима от контейнерите, като си свърлят печките. Знаеш кой е из града. И дойдохме, видяхме, че къщичката е като извадена от приказките, отпред тия кръгли прозорчета. И купихме къщата, иначе аз съм се от Сливен. От сливенските села, пък тук се задумих в Кюстендил и вече съм си кюстендилец. Да, къде жената, там е родата. Споменахме жената и да се обърнем и към нея. Родена съм в Дупница. Нашите са си направили къщичка в Перник и до 8-ми клас съм живяла в Перник. После учих в Котел, там се запознахме с Данчо. Какво сте учил? Музикално училище. Там има две училища, които са много важни за България. Едното е музикално, а другото е за изработка на инструменти, такова дърводелско, занаятчийско училище. Художествено, да. И така. Оттам се върнах в Кюстендил, в ансамбъла за народни танци. Почнах работа. Като каква? Тамбуристка. Бех първата в състава, която знаеше ноти. И аз разчитах партиите. Да, първия грамотен музикант. Разчитах партиите на
колегите и едва ли не като училище показвах им ноти и така бех много ценна едно време. Направо се гордея с мене си. Иначе за музикант не. Притеснявам се на сцена, треперат ми капачките и въобще... Това е сценична треска, вълнение. Да, вълнение, ама мене не ме напускаш. Аз не съм като Данчо. Данчо на сцената е без треска. Всеки си има треска. Вие като какъв сте работил в ансамбъла? Танцор. Танцор. Артист, балетист, бе. Как така танцор ще кажеш? Така ни водеха артист, балетист, танцор. Понеже тук питаш не мене, а жената, мен не ме пита къде съм роден. Ми каза Сливенски села. Там съм живял. Къде си роден? Там, дето изстрелят космическите кораби. Близо до Байконур, Казахстан, да. Ама иначе съм си българин. В смисъл, майка ми и баща ми са отишли там да работят. Тогава Казахстан е било, това днес ще го знам лекен пръст, един голям пущиняк. Каза, ни ветрове, ни тръни като за търкаля и са строяли градчета, за да се заселват хора, да обработват земята и да... Било направо безлюдно там, на много места. Отиват на работа и то в един момент тогава било чест едва ли не да се уредиш да отидиш в Съюза да работиш. Тогава Съюза било е за нас, както сега да отидеш да работиш в Америка. И са се прибирали позабогатели, макар че то народа казва от чужбина се прибираш или беден, или разведен. Така де. Имам даже и кръщелно от там, от Казахстан. И сега като си вада свидетелство за съдимост, отдавна не ми се е случило, винаги пускам ини документи и оттам отговарят, че не съм съден. Те много знаят за мене там. Всички само за мен си мислят в Казахстан. На 3 години съм бил тук в България. Нямам никакъв спомен. Не присъствам тук в България. Значи съм си чужденец. Деца, няма ни играчки. Ние поживяхме 2 година и половина, живяхме в Италия. Аз на млади години, вместо да правя мускули, защото сега, които правиха мускули, имат бизнес и успели са. Аз учех езици. Беше ми интересно и на млади години учих италиански, без да знам къде е Италия. На картата знаех де. И на стари години вече се оказа, че мога да се възползвам от езика. Но като видиш там, хората не искат да им говориш, искат да работиш. А пък вече на 55 години бех, като заминахме. Се оказа, че органите по човешкото тяло били много. Тук те заболи, там те заболи и се прибрахме пак в България. И това не беше мотива. Ако ще страдаме по нея, си страдаме дома. Какво работите там? Правя курсове по танци. Български народни? Български народни за италианци. Имаше ли интерес? Голям. Интересно им е на хората. Те са си навили на харча и монотонното ежедневие, което
работа вкъщи, го разнообразяват с различни дейности. След работа, всичките италианци, които аз познавах, след работа задължително някой нещо се занимава с себе си. Или ходи на йога, или ходи по някакви интереси други. Но да се върна на танците. И те са готини, много са готини, схващат. Имаше там в селото, не си го спомням какво беше. То не е село, то е град, ама до Венеция близо. В една спортна зала имаше над 120 човека. И аз се шашнах, съм съставя моята малката, дето съм си купил едно такова китайско високоговорителче, възпроизвежда. Мушкам флашката, те домъкнаха от някъде една голяма колона и аз от центъра на залата и всичките в кръг. Започваме винаги справо хоро. Имах хора, нали, и така репетицията върви. От 9 почваме до 12:30-1 през нощта. Не им се свършва, не им се спира. Интересно има. С правото хоро всички се справят, защото те си имат ръководител. При всяко идване, на всяка репетиция, те дават по 10 евро. Плащат си курса. Те си събират по 10 евро на вечер. Ами 10 евро са 3 бири. Все едно в България да идват да танцуват вечер за по 3 лева. Така се получава. Танцуват, провеждат си репетицията, сядат, говорят си. Повечето са приятели, близки и така. И така на много места позаработих някакви пари. Това иначе, като бехме там, приюти ни една бабичка, близка пак наша приятелка, вика, искам само да има човек в къщата, страх е, сама на 92 години беше, да има някой тук. И аз, като тук, купувах там моторчета, ремонтирам ги, поправям ги. В махалата ме научиха, почнаха колелетата си докарва да им права. И така, по някои градини викнеме нещо да му отрежем дърво в градината, да почистим, да окосим нещо. После работих малко с един градинар, само да опитам, но кръста не ми дава да работя. Иначе е интересно градинара. Ходех ми да косиме зелените площи пред жилищни блокове, където има контракт, нали, с който се има сключен договор, пред големи магазини, супермаркети, в частни дворове. Но градинар не значи чушки и домати. Декоративни храсти, да изглеждат добре. Той даже викаше, нашата работа е да чистим. И двора светне след нас. И одея ме пита защо бих се махнал. Защото като отидеш там и срещаш хора, които ни те знаят, ни те познават на улицата, излизам от двора, от пътната врата, минава някой, задължително ме поздравява. Тук излизам на улицата, не е днеска, винаги е било. Добър ден! Те ме гледат, като че ли съм им казал нещо лошо. Едва ли не да отговори. Чакай бе, какво ти направих? И идва си и си викаш, Боже Господи, аз там съм човек, а тук си никой. Тук съм мравката от вица. Един човек фанал една мравка да я учи да яде с нож из вилица и почва ден, 2, 3, 5, всеки ден тренира мравката, седмица, 2, 3, месец, 2, 3, 5, година, мъчат се, всеки ден усилени тренировки, 3, 4, 5 години, 10 години тази мравка не прифаща. Накрая на 20-та година мравката започва да яде с нож из вилица. Човека кефен я води на ресторант. Сядат в ресторанта, келнер 2 порции пържола. Идва келнера, носи пържолите и вижда мравката на маста. Мравка! И я смачка с 2 пръста и я изхвърля. Така се усещам в България.
Та от България, като ме питат и приятели, добре, какво ни ти харесва тук? Идвам и се сблъсквам с мръсотия и простотия. Защо така според вас? Не знам, ние сме град, Кюстендил, митничарски град. Като видиш къщите, всичките греят тия на имащите хора пари. И в същия момент излиза от вратата и свърля пред вратата си буклук. Толкова има хора, които го почистват, могат и да го почистят. Въпросът е, че когато го правиш буклука покрай тебе, ти в душата си имаш буклук. Не ти е чиста душицата. И не знам, опитваме се нещо да... Ние работехме, имахме зоомагазин, 20 години имахме зоомагазин. И като ти казвам, че съм никой в тази държава, и аз и тя, никой не знае за нас. В България безработицата намалява. И знаеш ли защо? Защото безработните, като се регистрират, карат там до една година, писне им и не ходят вече. И вече не са безработни. Нищо, че са депресирани хора, които стоят вкъщи и се наливат с ефтини алкохоли. Не, ние едно хора, които познавам. И вика, тази безработицата намаля. Не е намаляла, просто хората вече не се броят за безработни. И тя статистиката, колкото са приявени като безработни, толкова обявяват. С много тъга казвате всичките неща. Много ви се е натрупало. Не се оплаквам чак толкова, просто напоследък. Иначе аз съм щастлив човек. Цял живот съм работил хобито си. А когато работиш това, работата ти прави с удоволствие или да работиш това, което искаш, трябва да си щастлив човек. Като младеж ходех в Сливен в ансамбъла да танцувам народни танци. Хоби. Завърших казармата и започнах да работя като танцор. Заработих хобито си и ми плащаха за това. Свършиха парите за култура. През всичкото време съм имал вкъщи аквариумчета, рибки, папагалчета. Обичам тия животинки, всякакви, каквито и да са. И ансамбъла, като го закриха, другото ми хоби ми стана работа. Всъщност рибките направихме зоомагазин. Не от един път, де малко по малко, с количката на пазара, с кувара, с багажника и така и си направихме магазинче. Продължих да танцувам обаче. Къде? В един самодеен ансамбъл, Палталия. Да, то е едно читалище Палталия. По-късно го създадохме като читалище. Ръководителът реши, че трябва по някакъв начин да се облече във форма, защото и общината ни закрилеше вече. И там танцуваме. Имаме няколко групи танцови от деца до възрастни. Даже всяка година правим по едно-две турнета в чужбина. Ходиме и по сватби, извършваме един ритуал в народни носии, посрещаме булката с ритуал, с наричания там, такива. Много хубаво, хората много ни се радват и го правим от време на време. Ние с това не можем да се храним, защото не е нещо, което в момента да се храни, но понеже говорим кой какво прави. А удоволствие е задължително. На 57 години танцувам с деца на 15 до 20 години. И трябва да има приемственост. Да, ма тъй като направят 25 и се махат, спират. Особено момченцата потанцуват малко и после се сетят, че са мъже и това не е мъжка работа и не идват. А иначе пенсионери ли сте? Пуснах си документи, имам право да се пенсионирам, защото танцувал съм почти 11 години. Това е първа категория труд по това време. И на 50 години възраст и 10 години танцорски мога да се пенсионирам, ако имам 100 точки. А пък аз от 3 години, както затворихме магазина, нямам нито ден трудов стаж. И не ми стига точно 5 точки. Тоест 2 години работа и половина и 2 години възраст и половина. Как живеете тогава? Как се храним ли? Мога да го кажа смешно. Седаме на маста и се храним. Ама какво слагаме? Не, храниме се. Ние преди 3 години решихме, че трябва да живеем по друг начин. Децата заминаха за чужбина, няма ги и решихме, че трябва да живеем, да сме здрави най-вече и започнахме първо от психическото здраве. Телевизора вън. Плащах го година и половина, хубав голям телевизор, 1800 лева. Подарихме го на племенника, защото това го видях също в Италия. Всичките хора, които могат да ми служат не като пример, но които се възхищавам на душевното им равновесие и на добрата им физика, защото те са ми връстници повечето. Всичките са без телевизори. Викам, как те нямат телевизор? Защо да ми промива мозъка телевизора? И решихме, че така. Махнахме телевизора и да направим така, че да ядеме това, което си произведеме. Направихме си оранжерийка в двора, да. Преди години си дойде една машина, направи сонда и си имаме вода, колкото си искаме.
И започнахме. Какво традиционно, доматки, краставици, чушки, но каквото и да сложиме, с тора от животинките горе, папагали, пътпъдъци, всичко. Така се храниме. Истина, че и децата понякога ни помагат. Рядко, но като дойдат тук, понапълнат хладилник, това. Иска да направя една кашичка тук, подобие на пача, да вземем да хапнем малко. Как я направи? С какво е това? Ами такива места има свински, точно като пачата как се прави. И така, малко запръшка да прави. Така. Сигурно ще ни хареса. Важно е колко си гладен. Стигнахме до децата. Разбрах, че са в чужбина. В Дания са, в Копенхаген са, дъщеря ми на 35, а сина ми на 30. Женени ли? Омъжени? Въобще, ние затова се чувстваме млади, защото те не се женат. Данчо даже казва, ние сигурно сме лош пример за семейство. И не се женат. И направихме си много сериозни децата, много сериозно се замислят за живота. От колко години са там? Ралица е от 11 години. Ралица въобще не мисли да се върне тук. Не е аполитичен човек. Следи политиката. Напротив, даже Данчо едно време мислеше, че тя ще стане адвокат, нещо там, юрист, нали, ще учи нещо такова. Не, тя учи музика, отрани кожата, да и плащаме в София уроци, както и да завърши детето, почна да пее джаз в такива пиано бар, изобщо на много престижни места и казва, като се връщам нощем, тя нали издокарана, тя хубава, като се връщам, казва, и трябва да се кача в такси. Всички ме смятат за някаква лека ламарина. Това тя не можа да го преживее. Да, не можа да го преживее. И един ден беше, може би, среда, тя каза, в събота заминава. Не ни остави да помислиме, да я спреме, да не ни даде възможност с нищо. И така детето замина и от тогава идва си
обича тук. Много обича България, природата, слънчицето, но там вече се устрои много добре. След време замина и Стоян. Той 2 пъти ходи в Америка. Той е много добър химик. И чак химик не е по химия добър, той учеше химия. Да, и 2 години следва в София. Студент е бил. Студент беше и замина на студентски бригади в Америка. Нас много ни беше страх, че няма да се върне, защото негови приятели, още като завършиха средното си образование, заминаха и там го чакаха. Там го чакаха на летището и въобще живееше при тях. На 3-та година вече ние бехме спокойни, че ще се върне детето. Те не му разрешиха да замине. Но той вече се беше настроил, че няма да стои тук за без пари, какво ли не работи по София, даже беше не стъклара, алуминиева дограма, ръцете си беше нарезал въобще и замина за Дания при сестра си, записа да учи и в един момент вика по-добре да изкарвам пари. И в момента работи в един конгрес-център. Работи, подрежда маси и столове за международни събития. Да, международни събития. Кой ли не е идвал там? Далай Лама, казва, е бил на една ръка разстояние от мене. Даже се е снимал. Да, снимал се с него и е много доволен от работата си. Може всяка събота и неделя да си идва. Всяка зима идва тук на ски. През лятото идва. Може да си дойде по всеко време. Харесва му България. Тук са му приятелите. Но може би ще го преживее и той това, като сестра му. Само с този скайп. Добре, че хората са го измислили компютъра. Та вечер, обикновено когато те вечерят и ние вечераме, да се видиме, да се чуеме и така. Много е трудно. Но много деца така растат. Да му кажеш лека нощ под компютъра. И мисля, че във всяка една фамилия има поне по 1-2 човека навън. Това не е нормално.
Сурва, сурва, весела година, живо и здраво до ламина, на деца и птички, мир, любов на всички, честита Коледа! И какво? Дай си, бабо Вески, левчето и си гледай кефчето. Дай си ръчичката да си вземеш паричката. Дай ръчичката. Той така. Кажи благодаря. Благодаря. Моля. Как съм забравила апарата? Ти си фоторепортер? То с тия деца... Тези деца са мои и на моя мъж, на Живко. Иван е на 6 почти години, Никола е на 3. Казвам се Светлана и познавам Чичо Данчо. За мен той е Чичо Данчо. И Леля Веска ги познавам от 10 години. Когато пристигнах в Кюстендил и вече останах тук да живея, понеже българските народни танци са ми страст, започнах да посещавам любителски курсове за народни танци при ансамбъл Палталия. И всъщност там се запознах с Чичо Данчо. Той помагаше на тези, които са по-слабички, нали, в танците, които са по-назад, така с начинаещите се занимаваше. И тогава ние се запознахме и се завърза едно такова много хубаво приятелство между нас с него и с Леля Веска. Той ме покани на гости, предложи ми дори и работа. Той тогава имаше магазинче за храни за животни и животинки, хамстърчета, рибки. После се запознах с неговите деца, с Стоян първо, после с Ралица. И много добро семейство са. Просто, когато отивах при тях на гости, и сега съм при тях на гости, аз се чувствах като в някаква хубава приказка. И къщичката им, и дворчето, и отношенията им. И самия Чичо Данчо е такъв човек-артист. Той понякога може да говори с рими, например, да ми отговори на някакъв въпрос. Или да запее песен. Просто е така, без повод. Или по всякакъв повод той може да каже някакъв смешен виц и да ме разсмее, или стихотворение да ми изрецитира. Просто много така от хората, които рядко се срещат в днешно време. Аз съм щастлива, че Чичо Данчо и Леля Веска са част от моите приятели. Искам да им пожелая да са много здрави преди всичко и винаги да носят в себе си това добро, този огън, който носят в себе си, любовта към културата, любовта към красивото, любовта към природата, към животните, любовта към хората и хубавите отношения, които имат. Просто, ако света беше пълен с такива хора, като Чичо Данчо и Леля Веска, България щеше да е много напред. Ще се радвам наистина така да намирам време по-често да ги посещавам с децата, защото и тук е много приятно при тях и те са много добри хора и искам децата ми да имат приятели като тях. Нищо, че те са по-възрастни. Има какво човек да научи от тях, наистина, да. Нека Бог да им помага във всичките им начинания, защото знам, че са добри. Аз се казвам Живко. Те са хора, с които човек може да разговаря абсолютно на всякакви теми и дори накрая и запяваме заедно. Те са такива хора, които могат да те накарат да ставаш от маса, да танцуваш, пак да хапваш, пак да пиваш, пак да танцуваш и така. Аз ще им пожелая да живеят още много, много дълги години, защото те са страхотно семейство и има какво още да дадат не само на своите деца, а и на нас, приятелите, и на комшиите, и на всички останали техни роднини и приятели, за което аз много им благодаря.
çiftlikçi Marii Hacı, çorbacı Marii Targovci, se bogati znatni momci. Zemijano Mari čorbađija, s mnogo nivi Mari i rataji, s mnogo zlato imane. Nešta mamo Mari čorbađija, najsiska mamo mlatilija mamo baltađija, srce ima za dva mina. Ние сме приятели във Фейсбука и там качвате едни снимки. Вие сте един човек, който никога не скучае и то си личи и по двора, и по къщата вътре. Е човек, който постоянно прави нещо, майстори нещо, създава нещо и си отглежда пиленца в стаята, в която седи. Жалко, че не можеш да ги снимаш, нали? Това е верно. Някой път, като се замръква вечер, съжалявам, че мръква и викам кога ще съмне. Не, че не се почивам, нали, спа нормално, но тук една комшийка вика, то от зодията ти е това. Аз съм стрелец. Вика, ти още не си завършил едно нещо и вече в главата ти се ражда друго. Не, че неволята те учи. Сега, каква неволя са да имам пиленца тук в къща? Това си е жива прищевка. Просто видях някъде тия малки кокошки. Най-малката кокошка в света, за този момент позната, серама японска. Като ги видях на една изложба, викам това и почнах. И в 10 дни време намерихме, даже един приятел ми ги подари, че не мога да спа, докато не ги намеря. И тя веднага почна да снася. То пък нещо, което му се радваш, усеща, че имаш много положителни отношения и енергия към него. И тя почна да снася, снесе 8 яйца, легна да ги лежи отвънка. На студа, при минус 20, и на Иванов ден сутринта се излюпиха. И ние от страх там, те почват да подскачат. Те ще измръзнат. Направих тази клетка за 2 дена, бум тук вътре и сега са си тук. И Петела беше тук. Петела може би трябваше и веднага да го махнем, защото той много и налита на любов. Иното малкото го отрепаха. Не можахме да му помогнем, но умре. И аз го махнах и сега 4 са си супер. Иначе Весето не може да кара колело, жена ми нормално. И от Германия купихме едно колело. Всъщност някой го беше докарал в България, но дошло от Германия. Триколка. И ето за нея да бъде самостоятелна, да може да иде до някъде там. И оттам този се обади, яко хубаво колело. И казвам, що не взема да направи едно? Първото, което се амбицирали да правят триколка е на едни наши приятели, сина им, има проблеми в развитието, вече е на 20 и кусур години, е като дете на 10 години. И той опита колелото, ние даже сме ими кумове. И кума, дай да пробвам колелото, качи се, няма нужда да пази равновесие и детето го кара. И към ще му направя такова колело, от сбирщи на стари колелета, направи го и аз качай го качам в интернет, се оказа, че има интерес. И до сега съм направил 4 колелета. Последното го правих за Коледа за един човек, който не познавам, а този, който го поръча, не познава човека, за когото го поръчва. Един мъж от Асеновград ми се обажда, вика, видях, че правите тук такива колелета. Идва всеки ден един инвалид тук с 2 патерици и 2 се влачи и седи, вика, тук на едно стол, че аз вика го черпа нещо, това. Може ли да му направите едно колело, триколка, обаче да го кара с ръце? И аз се сетих, че имаш един български филм, поразрових се из интернет, намерих малко примери, от които да взема и му направих и точно на 22 декември му го пратих за Коледа да го получи. Много щастлив. Някои неща не станаха както трябва, това са подробности, нали, но онзи човек ми плати материалите и аз го правих безплатно, само материалите да си плати. Все пак, нали, няма ми решат въпроса и ни 100 лева живота да ми оправят. И към, на Коледа стават чудеса. Каза, че на пролет ще го кара. Сега не могъл, защото студено, но много се зарада. То със седалка,
такава дървена. Да, аз даже го бех качил в Фейсбук. И така. И това сега правят още едно за един от Поморие. Так благотворително. Не точно, ще се взема някакви пари горница, но тия, които се произвеждат от фабриките, имат цени над 1000 лева. А пък човек, който се качи на триколка, не е човек, който изкарва големи пари. Той от неволя ще го направи. Значи за тях трябва поне да, знам ли, калкулацията е една. Аз ги правя от сбирщина материали, от стари материали. Купувам нещо, което не може, нали, да се сложи старо. Обичам да възстановявам различни неща. На мен много ми е мерак Данчо да направи триколка и изтюстендил хората да обикалят с нея и да разглеждат града. Сега кмета направи велоалеи, макар че не е като в чужбина, да са широки. В Копенхаген има велоалеи с семафори, светофари. Весе, там има необходимост от това нещо. Абе, Данчо, тук има също необходимост. Тук, където се пресича улицата на Женския мост, да може да се... колелета, Там ще стане някой път происшествие. Ама, значи, какво се случва? Ако видиш, че много хора започват да яздят коне, влизаш в бизнеса с конете и почваш да им продаваш коне. Ама те като не ползват колелета, защо да им правиш велоалеи? А ти да си се качиш на колелото, така. да си обиколиш, да видиш минерални бани или не знам какво. Ще стане, когато града се напълни с туристи, ще има нужда и от някой да ги разхожда с рикша, насякът няма туристи, кой ще се качи? Някой абитуриент да те фане да се вози. Цветомори, я се пеша ходам, цветови мори, вълна геснице, цветови мори, вълна геснице. Цветомори, я се шетна ходам, ботагазам цветомори, я се шетна ходам, цветови мори, вълна геснице, цветови мори, вълна геснице. Цветомори, айде насечиме, земите след цветомори, айде насечиме, цветови мори, вълна геснице, цветови мори, вълна геснице.
Тъй като и двамата сте работили в ансамбъл за народни песни, танци, любими български народни песни. Аз обичам македонската музика. Македонска, българска. Българска? Македонско да го учи. Аз да кажа, аз не обичам български, обичам тракийски, така ли? Не мога да кажа кои са ми точно любими, защото много народни песни харесвам. Най-обичам коледните песни. Данчо знае стари коледарски песни от Да. баща му, а пък баща му сигурно ги знае от неговия баща. И заради това не е просто така коледарски песни, а наистина интересни песни. Те едва ли се пеят днешно време? В моето село, там Сливенско още се пее. Даже са започнали един фестивал коледарски в съседно село. По Коледа го правят традиционно. Но това са ми любими песни и почти всички тракийски. Ми харесват. Като чуя канарите, мед ми капе на душата. Иначе най-много ми харесва една песен от баща ми, от втория ми баща, я помна. Тя е много такава старичка и от друг човек не съм я слушал да я пее. Направо я почвам. Данеле зажени се, брайнеле Янколу юнак, данеле дамбук, данеле брайнеле куладеле. Данеле чиси калеса, брайнеле Янколу юнак, данеле дамбук, данеле брайнеле куладеле. Данеле чиси калеса, брайнеле ясното слънци, данеле дамбук, данеле брайнеле куладеле. Данеле ясното слънци, брайнеле съшком да бъди, данеле дамбук, данеле брайнеле куладеле. Като станиника пее само първата част. А припева го отпяват останалите коледари. И е много по-лесно. Аз, например, пея само Данеле зажени са, брайнеле Янколу юнак. Спирам, дишам, а останалите Данеле дамбук, данеле брайнеле куладеле. През това време съм си взел въздух и подкарам нататък. Защото тя песента е доста дълга и не може човек да изкара от край до край без да спира. Само леко се дърпа, то не се дърпа много. Много здраве на вас. Да, защото така изтормозихме децата, иначе може да се представя. Ще свиква. Чао. Лека вечер, бъдете здрави.
Така завършваме днес, приятели. Прекрасен януарски ден ви желаем Ирен Филева, Марги Заберска, Велина Свади, Живко Марев и аз, Валери Леков. До чуване и бъдете здрави!
Програма Христо Ботев. Интелигентният избор. Направете го. Седем часа. Добро утро. Днес е 20